При срещите ни в Румъния миналия месец научихме, че сургото бележи значителен ръст в северната ни съседка, като алтернатива на царевицата при сухи условия. Хибридите на Euralis са предпочитаният избор на фермерите. Те вече са се убедили в предимствата на тази култура и в отсъствието на танини в нея, което я прави отлична съставка на фуражите. Практически съвети за отглеждането на сургото ще научим от експерти на Euralis Румъния. В Румъния гостувахме на няколко производители на сурго и на компании за производство на фуражи. Всички те са единодушни, че сургото е много подходящо за отглеждане при сухи условия и че има важни предимства пред царевицата, особено в години като 2012. Ето и някои препоръки, които дават специалистите на Euralis за правилното отглеждане на сургото. Сургото е култура, която е устойчива на засушаване и високи температури. В последните години имаме големи проблеми с сушата в нашия регион. Единствено сургото може да се справи с тези неблагоприятни условия. Това растение идва от Африка и е много добре адаптирано към сухия климат. В световен мащаб сургото е на пето място по важност между зърнените култури. Периода, в който се нуждае от влага, е два пъти по-кратък при сургото в сравнение с царевицата. По отношение на хранителните си качества, сургото има същите или по-високи показатели от царевицата. Ето и няколко практически съвета за отглеждането му. Сургото има малки семена и затова почвата трябва да е добре подготвена преди сеитба. Сее се на дълбочина от 2 до 4 см, а гъстотата зависи от хибрида и е между 25 и 32 000 растения на декар. Много е важно фермерите да спазват нормата за засяване на всеки хибрид, защото ако тя е по-малка, ще получат по-ниски добиви. При ниска посевна норма сургото брати. Това пречи при прибирането на зърното, тъй като братята няма да са озряли до жътвата. Използва се същата сеялка, както при царевицата, с разстояние между редовете 70 см. Всички хибриди на Euralis са третирани с антидот концепт 3 срещу 3 мета за хлор. При тях може да се използва и дикамба. Относно болестите, сургото е изключително устойчиво, включително и на фузариум. Жене се с адаптер за бяла жътва при влажност, както при царевицата – 14%. Ако есента е много влажна, третира се с десикант и след десетина дни изсъхва и може да се жене. Аз съм търговски представител на Euralis за Добруджа. Преди няколко години започнахме с няколко хиляди хектара сурго. То беше една забравена култура от нашите фермери. През 2012 година обаче сургото зае 500-550 хиляди декара в Румъния и Euralis държи 80% дял от засятите семена. Фермерите се връщат към сургото, защото научиха, че хибридите на Euralis не съдържат танини и са подходящи за фураж на животните. В условията на засушаване през последните години, сургото се оказа много подходяща култура за нашия регион. Производителите на фуражи също масово започнаха да включват сургото в своите рецепти. В тази насока те първа ще нараства търсенето на културата. Много заводи вече предлагат договори за изкупуване на сургото. Така че едно от основните опасения на фермерите за реализацията отпада. Като главен партньор на фермерите, Euralis се старае да свързва земеделците с търговците на сургото, за да се затвори цикълът на производството и реализацията. Важно предимство на сургото е това, че вложенията за неговото производство са по-малки от тези при царевицата. При сухи условия, без напояване, вложенията при сургото са 70% по-ниски, отколкото при царевицата. Всяка година получаваме все повече запитвания от фермери за семена и в скоро време очакваме сургото да се превърне в една от основните зърнени култури в Румъния. Ние в Euralis направихме в последните две години експеримент, за да сравним сургото и царевицата в условията на Централна Румъния, където животновъдството е добре развито.
Сравнявахме добивите през нормалната в климатично отношение 2011 година и сухата 2012 година. Оказа се, че при сургото през 2012 година добивът е намалял само с 8,5%, докато при царевицата е паднал с 50%. Това показва огромната разлика в възможността на царевицата да се справи с сушата в сравнение с сургото. Съпоставихме и хранителните качества на сургото и царевицата, отглеждани на едни и същи полета. По всички показатели, сургото дава едни и същи или по-високи данни от царевицата.